първо, с какво Левски днес победи Ботев и очакваш ли толкова изразително победа? Благодаря ми. Ако трябва да съм честен, не съм очаквал. Ние знаем, че Ботев е доста така добър, сериозен отбор, но пък радвам се, че отбелязахме 4 гола. Мисля, че тотално надиграхме отбора на Ботев. Карахме голове, имахме още положения. Щастливи сме. Беше важно да спечелим след тази издънка във Варна. Така че продължаваме напред, гледаме мач за мач и борим се за. Първия мач започна с атака от теб и завърши с атака от теб. Усещаш ли ти лично, че има подобрение в твоята игра и израстване? И след като играе целият отбор толкова силно, аз просто завършвам атаките. Радвам се, че го правят до този момент, така че надявам се да продължавам по същия начин. В края на мача като че ли получи някакво? Не, нямам нищо, всичко е наред. Малко съвсем нормално вече, натрупаха се мачове, така че е нормално да имам някакви болешки, ама в рамките на нормалното. Отново предстои пътуване до Варна. Какво трябва да промените, за да не се случи това, което преди няколко дни видях? Там се случи, че просто ни поведиха с дуспи. Не мисля, че сме стояли толкова лошо на терена. Старши тренер ще ни каже през седмицата какво трябва да подобрим, как трябва да излезем и мисля, че ще излезем и този път ще победим. Изненадващо, какво казахте и на Божидар Митрев на полувремето, тъй като грешките като цяло на вратарите в Левски се събират доста. Станахме зад него съвсем нормално, подкрепихме го. Той е един от нас, той винаги е зад нас, винаги подкрепя, така че той заслужава също нашата подкрепа. Излезохме и за него да спечели матча и се радвам, че го направихме, така че тази победа стана още по-сладка. Този гол, който падна в края на първото полувреме, сякаш беше тънък психологически момент. Как успяхте да го преодолеете веднага с началото на втората част? Аз казах и преди, че мисля, че показахме, че сме отбор, показахме характер. Въпреки че когато допуснеш гол в 45-та минута става доста сложно, ние се вдигнахме и успяхме да отбележим 3 гола, което не се случва на всеки отбор. А на твоята сметка днес, каква кота гониш този сезон? Не гона никаква кота, играя мач за мач, колкото се може повече. Ако отбора играе добре и ми подава топки, ще вкарам. Ако не, здраве да. Чувствате се уверен в силите си? Да. Чувствам се. Въпреки отпадането, за купата, стадиона все пак беше доста добре посетен и днес. Колко важно е за вас това доверие и от кога всъщност така не сме свикнали Левски да получава доверието на феновете, както в момента? Да, наистина много сме щастливи. Благодаря аз от името на отбора, да благодаря на феновете, че въпреки че отпаднахме, днес отново бяха тук и спечелихме мача заедно. Мисля, че те ни доста така дъха от увереност и подкрепата от трибуната е много важна, така че благодаря на феновете за тази победа с тях. Като говорим за голове на твоята сметка, със сигурност си се замислил, че ако започнеш да биеш и дуспите, те ще бъдат и повече. Готов ли си да станеш титулярен изпълнител на дуспите? Треньора решава, имаме по-добри изпълнители на този етап, така че не ми е фикс идея да бия дуспи. Други нападатели стрелят от наказателен удар, аз не бия, но моите съотборци компенсират, когато ми подават на празна врата и аз карам гол.